Какво има Владимир Путин в главата си? Целият свят се пита какво има Путин в главата си. През повечето време той има затворено, почти смъртно лице. Опитва се да бъде неутрален, безизразен, студен, строг, непроницаем лидер. На повърхността Путин изглежда, че играе покер на лъжи. Разгръща риторика, пълна с неистини, галейки народа си чрез възкресяване на късове от миналото, събуждайки в колективното несъзнавано стари призраци, за да сплоти своите. И така чакаме. Надяваме се, че системата му ще се изтощи сама, че народът му ще се събуди, че някой ден ще осъзнае манипулацията, на която е жертва. Но това не се случва. В дълбочина Путин не играе покер. Той играе спорт, много по-дълбоко вкоренен в руската култура. Шах. Той мести фигурите си тихо, подготвя ходовете си методично, развива търпеливо своята стратегия за завоевание, доминиране, за абсолютна власт. До фаталния момент, когато ще може да каже мат на царя. Днес, когато планът му се разгръща според очакванията, когато целта наближава, Путин започва да се усмихва. Започва да говори на народа си, да му предлага моменти на ирония. Сега вече се смее на глас на незначителността на западните лидери, които възприема като деца, играещи в училищния двор. Смее се на тази невинност. Днес Путин има само една задача – да насити ежедневно украинското пространство с дронове и ракети, умишлено насочени към цивилното население, за да го подтикне да излезе на улицата и да поиска от своите лидери приемането на безусловна капитулация и отказ от завзетите територии. Какво цели Русия? Непобедимостта. Защо Путин лично повери превземането на солените мини в Соледар на своя приятел Пригожин и наемниците от Вагнер, които набираха пушечно месо? От руските затвори. Защо не възложи операцията на редовната армия? Отговорът е прост, защото истинската цел на тази война не може да бъде изказана. Както в Централно-Африканската република, заради златото и диамантите, когато една цел не може да бъде официално призната, тя се възлага на наемници, които след това могат да бъдат пожертвани. Превземането на мините в Соледар не беше незначително. То бе стратегическа цел от най-високо значение, невъзможна за оправдаване само с антинацистката риторика, представена на руския народ. Можеш да убедиш цяла армия, че се бие с нацизма в градове и полета, но не и че завладява подземни галерии за подготовка на бъдеща война. Русия не можеше да претендира, че превземането е освобождение на рускоговорящи. Този наратив вече не издържа. Истината е, че тези мини позволяват инсталирането на подземна военна инфраструктура, недетектируема и неуязвима, огромно стратегическо предимство за Русия. Не е случайност, че Крим беше анексиран, а след това свързан с път и железопътен мост с континентална Русия. Официално, с цел реконструкция, обединение. В действителност, за блокиране на достъпа до Азовско море и приватизиране на стратегическо морско пространство. В свят, където всичко е наблюдаемо, сателити, радари, вълни, Путин е разбрал едно основно нещо. Войната на бъдещето ще се води не с мощта на оръжията, а с невидимостта на инфраструктурите. И в тази перспектива мините в Соледар и Азовско море са два стълба на бъдещ военен проект. Инсталациите, които ще се изградят там, няма да бъдат видими. Нищо няма да бъде засечено. Само няколко камиона ще влизат тихо, но съдържанието им ще остане извън всякакво наблюдение. Под Азовско море със средна дълбочина, не по-голяма от 14 метра, ще бъдат скрити съоръжения, защитени от въздушни удари и откриване. Подводна лаборатория извън обсега. Зона за военни разработки, недосегаема. Ако позволим на Русия да инсталира това оборудване, светът ще загуби не просто една война, той ще загуби глобалния стратегически баланс. Мариупол ще се превърне в военно-индустриален комплекс, маскиран като гражданска реконструкция. Металургичният басейн и минните ресурси в региона ще захранват дискретно тази нова военна индустрия. А ядрената централа в Запорожие, станала недосегаема под претекст, че е цивилна, ще осигурява енергията. Тогава ще е късно. Светът ще търси, ще анализира, ще се опитва да открие, напразно. Нищо няма да бъде видимо на повърхността. Нищо няма да бъде засечено. А Русия ще разполага с тайна военна мощ, която никой няма да може да спре. Целият свят трябва да осъзнае това. Русия не търси села или земеделски площи. Тя иска геостратегическа позиция, подземни галерии, вътрешно море под контрол, опорни точки за бъдеща война.
Методичните бомбардировки на цивилни имат една цел – да пречупят украинската воля, да предизвикат капитулация чрез изтощение и да си възвърнат териториите с минимални загуби. Русия вече постигна най-важното – основите на бъдеща хегемонна военна програма. Тя просто чака края на конфликта, за да я въведе в действие. Ако светът не реагира сега, ще подари на Русия инструментите за пълна стратегическа непобедимост. Това не е въпрос на завоевание, не е въпрос на фронтова линия. Това е въпрос на инфраструктура. Русия знае, че ракетите на големи камиони са за паради. Знае, че видимите инсталации са под постоянно наблюдение. Знае, че всичко, декларирано пред МААЕ, се следи. Но това, което преследва, е това, което никой не вижда. Не забравяйте руската риторика в началото на войната. Гигантски ядрени подводници, способни да предизвикат цунами, за да заличат Англия. Тези фантазии отразяват истинската им стратегия. Тяхното оръжие ще бъде невидимостта. А галериите в Соледар, вече съществуващи, са готови за употреба. Путин завзе територия с всички ресурси, суровини, енергия, стратегическа дълбочина, подземни галерии и затворено вътрешно море. Той ще може да разработва тайните си оръжия там, извън всякакъв поглед. Светът гледа встрани, усмихва се, колебае се, но не вижда. Призовавам тези, които сме избрали за няколко месеца или години, да излязат от своята мандатна късогледост и да осъзнаят, че автократите мислят в перспектива от 30 или 40 години. Тяхната визия е последователна. Проектът им напредва. А ние гледаме встрани. Време е да отворим очи, да се осмелим да зададем истинските въпроси, да излезем от този кух и страхлив в политически театър. Да разберем истинския свят, този, който се разиграва под краката ни в сянка. Не казвайте «не знаех». Погледнете Газа, погледнете Иран, а сега Соледар. Погледнете Азовско море. Погледнете териториите на прицел, мини пристанища, стомана, енергия. Всичко е там. Русия е готова да загуби всичко, за да спечели всичко. А онова, което е готова да изгуби, трябва да ни покаже какво иска да постигне. Днес тя инвестира в утрешната си непобедимост. Бездействието днес е подчинението утре. Да, утре САЩ може и да хвърлят бомби в Азовско море, но няма да знаят къде да ударят. Дори ядрено оръжие няма да промени нищо. Един голям плясък. Водата ще погълне всичко. Никакъв стратегически ефект. И какво ще направите тогава? Ще търсите подводница? Тунел? Команден пункт? Нищо няма да видите. Човечеството ще бъде на колене. Никога не забравяйте. По време на студената война Украйна приютяваше ракетни установки, насочени към Европа. Географското й положение позволяваше унищожаване в радиус от 2000 км. Украйна беше центърът на играта. Все още имаме шанс да действаме. Не трябва повече да изпращаме няколко стари пушки на Украйна. Трябва да спрем този проект. Сега. Не трябва да позволим на Русия да запази анексираните територии, без да ги е завоювала. Самият акт на анексия доказва, че тя трябва да укрепи тези зони за програмата си. Предлагам на Украйна да прекрои незабавно границите си, да изтрие остарелите очертания, да унижи руската анексия чрез абсурд, като преименува подрегионите на Франция, Норвегия, Испания, Италия. Защо не? Ако Русия продължи да води война за територии, които административно вече не съществуват, тя ще изглежда абсурдно, ще бъде нелегитимна, смешна и стратегически безсилна. И след това трябва да се удари. Да се унищожат всички входове към мините на Соледар. Да се разруши Керченският мост, сегмент по сегмент. Да се отвори отново Азовско море за света, защото никой не бива да приватизира вътрешно море. Колкото до Крим, ако не може повече да бъде милитаризиран, поне ще сме избегнали най-лошото. И накрая трябва да се следи Мариупол. Гражданската му реконструкция може да прикрива безмълвна милитаризация. Заключение. Това, което се разиграва тук, надхвърля Украйна. Не е регионална война. Това е стратегическо пренареждане, тихо, подземно, методично. Не е въпрос на граници, а на бъдеще. И това бъдеще, ако продължаваме да го гледаме в очите, без да го разпознаваме, ще ни унищожи, безшумно. Вече не става дума да искаме от Украйна да устоява сама с подръчни средства. Не става дума да преговаряме по ръбовете на илюзорни баланси. Става дума да разберем, че съвременната война вече не се обявява тържествено. Тя се инсталира в почвата, издълбава се в дълбочината, строи се невидима. Свободният свят, ако още заслужава това име, няма право повече да отвръща поглед.
Все още има време, да. Но това време няма да се върне втори път. Всеки месец, който минава, всеки ден, който угасва в безразличие, дава необратимо предимство на онези, които са избрали да водят подземна игра на шах. Може винаги да възстановим един град, но свободата, когато изчезне, не може да бъде възстановена.